Здравейте от мен, Златина Иванова и Code Fashion TV. Редно е да изпратим 2018 подобаващо, както само ние от Code Fashion TV си знаем. Разбира се, с Christmas Fashion Party. Къде? В уникалния клуб Sasa Hotel Marinella. Гледайте! It's a Friday, I'm about to go off. Got my chains on and I'm about to show off. DJ Snake up my head, about to go off. Now go off, now go off. Smoke stress to get rid of the stress. On the grind, nigga, gunning for the chase. These niggas don't know the half. These niggas don't know the half. See the hoes, see the clothes, see the cash. Getting high for the low, she was bad. These niggas don't know the half. These niggas don't know the half. These niggas don't know the half. Swear to God, these niggas don't know the half. Rewind now. Аз съм Петя Джофра, а вие гледате Code Fashion. Трендсентър на годината Петя Джофра е специален гост и участник в Fashion Party-то по случай Коледа на Code Fashion TV. Здравейте! Здравейте! Първо да питам, как е настроението тази вечер? Мисля, че е повече от хубаво към коледно. Какво ще видим тази вечер? Вие участвате, освен че сте специални гости? Да, ще видите нашата коледна колекция, която много бързо беше инспирирана от поканата да участваме в коледното парти на Sasa. А каква беше равносметката за изминалата година, вашата, както и на вашия бранд? Нашата година, мисля, че може да я обявим като отлична. Много благодаря за наградата, която получихме като диктатори на модата в България, защото за нас това беше много огромна чест и признание. Какви са вашите пожелания за новата 2019 година? Какво искате да ви се случи? Пожеланията за новата година са дамите, които харесват нашата мода и нашата марка, да бъдат все по-смели, все по-удохотворени, все по-прекрасни и много яки джофри. А как бихте описали вашия стил? Какъв е вашият Code Fashion? Нашия Code Fashion е джофра за винаги. Насладете се на вечерта и много успех от нас! Vanita Fashion, вие гледате Code Fashion TV. Гери от Vanita са специални гости и участници в Fashion Christmas Party на Code Fashion. Какво ще видим тази вечер от твоите прекрасни модели? Благодаря за поканата. Тази вечер съм подготвила по-коледна, по-празнична естествено колекция, по-женствени модели, малко така извън моя стил като цяло, но просто всяка една дама трябва да е елегантна, с дантела, с блясък, за едни хубави предстоящи празници. А как се чувстваш, че наистина ние сме вече в навечерието на коледните празници? Какво си пожелаваш? Чувствам се много добре. Гледам, че столицата така е обхванала една еуфория, която много ме зарежда. Пожелавам си здраве, хармония и много любов. Каква е равносметката на бранда Vanita? Vanita се развива в много добра посока. Радваме се много почитатели и клиенти. Развиваме мъжката колекция доста успешно, както дамската преди доста години. Надявам се една ползотворна година да изпратим и една още по-добра да посрещнем. Какви проекти да очакваме от вас за следващата 2019-та? Предстои ни едно участие извън граница на няколко изложения, но искам да ги запазя в тайна. Естествено, нови сезони, колекции, все по-хубави, все по-хубави. Пожелаваме ви много успех и нямам търпение да видя какво сте ни подготвили тази вечер. И аз благодаря, хубава вечер и да се забавлявам. До мен е българският Брат Пит, обаче по-хубав, Боби Сапунчиев, здравей, много се радвам да те видя. Ти си част от партията на Code Fashion тук в Sasa Club. Какво ще видим тази вечер, с какво пак ще ни омаете? Всъщност много се радвам, че съм част от това събитие днеска, което е яко, защото всъщност ние два салона, които реално би трябвало да сме конкуренция, събираме и винаги правим много яки неща. И смятам, че това е изключително важно и това е бъдещето. Когато се обединяваме и постигаме някакви много яки неща заедно, защото сме яки хора. Днеска ще направим една малко приказна такава, как да кажа, феерия от много обем, много кадрици, много цветове. Искахме да бъде нещо различно, да не е драматично, както обикновено правим шоута. Фризьорските шоута са винаги свързани с драматика, с по-така демонични образи, докато сега решихме да направим малко по-леки, малко по-весели, малко по-приятни. Все пак е Коледа и искаме... Това беше целта на като цяло, да бъде много
много коледно, много празнично и много весело. Много ще внесете коледно и цветно настроение, защото вие естествено сте лидери в бранша с цветовете, истински колористи. Ами бързам вече, защото искам да видя какво сте ни подготвили, айде, да не те задържам, защото благодаря. Все пак днес е време за парти. А, така. Мерси много, успех на вас. Мерси много. Виновниците заедно с Мария Бонева за уникалното парти тази вечер. Ти си ивент менеджер и на САСА. Кажи ми, какво сте ни подготвили тази вечер, тъй като до последно го пазихме в тайна? Ами, много изненади има. Има страшно много подаръци, защото това е нашето коледно парти. За нашето коледно парти избрах най-добрите. Няма как без Мария Бонева и без Кот Фешън да стане САСА Фешън парти. И затова някои от нещата са уникалните ревюта и страшно много награди, невероятни танцьори, коафьорското шоу, което, нали, имате общо, и прекрасният диджей Злати Димитрова. Мисля, че ще е едно страхотно, модно и музикално парти тази вечер с много награди. Как премина организацията и да очакваме още съвместни проекти? Еми, имаме още два проекта. Очакваме февруари при 14 ще има, но искам да е изненада за всички влюбени двойки. Ще има нещо много интересно, но не искам да го разкривам още като... Нека да остане тайна. Един последен въпрос. САСА като един страхотен клуб. Кой е Кот Фешънът на вашия бранд? Не знам кое точно. Може би това, че САСА преобръща представите, че прави малко по-различни неща. Това ни прави фешън, различни, и затова може би се доближаваме и до вас. Много успех ви пожелаваме. Благодаря и на вас също. Александра Димитрова и Лили Георгиева от Goto Jewelry and Diamonds тази вечер отново ще бъдат част от Code Fashion TV. Здравейте, дами, как решихте отново да участвате в колаборация с Code Fashion TV и в частност с Тони Озунов, Антон Озунов, по-известен като Антони Лангунтин? Общо взето, ние работим с него заедно доста дълго време и работим по различни проекти, които продължаваме да развиваме. И тъй като в един хубав момент се оказахме като две неразделни части, затова решихме пак да сме заедно. Общо взето, заедно почти навсякъде. А вас какво ви спечели? С какво ви спечели, Тони? Ами, спечелени с това, че той е дизайнер. Ние подкрепяме всички хора в България, които правят нещо от сърце, и понеже ние се занимаваме с производство на бижута, имаме си собствено ателие и той изключително добре допълва нашата идея и план за реализация в бъдеще. Чудесно, да очакваме ли още съвместни проекти? Естествено, може да очаквате в началото на следващата година много нови неща, много интересни неща. Нетърпеливи сме, светли празници ви пожелаваме! И на вас! Say all on his mouth like liquor, like liquor, like liquor. Drop the bass, mine, drop the bass, mine. Drop the bass, mine, drop the bass, mine. Drop the bass, mine, drop the bass, mine. Drop the bass, mine, a bass get lower. Drop the bass, mine, drop the bass, mine. Drop the bass, mine, drop the bass, mine. Drop the bass, mine, drop the bass, mine. Drop the bass, mine, a bass get lower. See me up in the club with 50 little girls. Posted in the back, got my fangs in my grill. Brooklyn brim with my eyes sitting low. Every boy in here with me got that smoke. Every girl in here gotta look me up and down. All on Instagram, cake for the town. Circulate the image every time I come around. G's up, tell me how I'm looking, babe. What this all for? You just walk my way. Just tell me how it's looking, babe. Just tell me how it's looking, babe. Speed it up, I just go slower. High like travel.
find the lovers at the bar, it's where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Down to my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Just to hurt you, all red lamb just to tease you, none of these toys on lease to, made your whole year in a week to, main bitch out of your league to, side bitch out of your league to, house so empty need a centerpiece, 20 racks of table cut from ebony, cut that ivory into skinny pieces, then she clean up with her face, but I love my baby, you talking money need a hearing aid, you talking about me I don't see a shade. Switch on my side, I like to get me laid by. Switch on my core, if I can't let me pain. Like what you done? I'm a motherfucking star, boy. Like what you done? I'm a motherfucking star. Жени, здравей! Радвам се да те видя. Как е настроението ти тази вечер на нашето Christmas Fashion Party? Ами, първо ми е Christmas настроението и второ ми е много фешън. Аз се радвам, че има такива партита. Най-важното е, че жената, дори когато е един от най-хубавите празници, тя трябва да мисли за мода, тя трябва да изглежда добре, тя трябва да бъде добре облечена, да има самочувствие и да посрещне този невероятен, страхотен празник с така приповдигнато настроение и харесвайки себе си. Съвсем скоро ще изпратим 2018-та. Ти, както винаги, беше изключително активна. Каква е твоята равносметка за тази година? Ами, тази година беше хубава година, благополучна година, доволна съм. Не само, че се случиха много неща, но и посяхме нови проекти, нови идеи, които ще се реализират през следващата година.
излезе нашият моден календар, на който тепърво ще му направим презентация, който е много, така, много фешен, много интересен. И всъщност, може би това е така последното модно парти за годината, но очакваме януари, както знаете, сезона започва отново. Кот Фешън, вие сте изключително дейни, така че ще работим и следващата година много усилено. Ние винаги сме с вас и какво си пожелаваш с настъпването на новата година? Кое е нещо, което най-много искаш да ти се случи на теб, на близките ти, на колегите ти? Сега пожелавам не само на мен, пожелавам на всички хора да са живи и здрави. Нали? Това е най-важното, нали? Здравето. И това да сме спокойни, да живеем малко по-добре, малко по-малко стрес, да продължаваме да работим и да творим и да се развиваме. Пожелавам сбъднати мечти, нали, защото всеки човек има за какво да си мечтае. Лично за мен и за, примерно, синът ми си пожелавам да бъде един добър и успешен ученик. А пък иначе на всички хора пожелавам много творчески успехи, да не се отказват, да продължават, да дързаят, да се борят, защото само когато действаме, тогава се случват нещата. Толкова много и толкова хубави пожелания, ние също ще ги пожелаваме и до нови срещи! До нови срещи! Боряна, за мен е истинско щастие да те видя точно преди коледните празници, а днес ти спечели подарък, а сега да видим какво спечели. Най-тематичният подарък, който съм печелила някога, от невероятната Ванита, спечелих една невероятна рокля, която аз даже ще си пожелая, която... Тя ми каза, която си пожелаеш тази. И точно сега за празниците това е най-хубавият подарък, който може да си поръча някоя момиче. А как се чувстваш на нашето Christmas Fashion Party тук в Саса Клуб? И как да се чувствам? Аз съм от вашето семейство, аз се чувствам като вкъщи, нормално. Вие сте моето семейство. И ние много те обичаме. А какво си пожелаваш сега за следващата година, която идва? Какво си пожелавам? Разбира се, на първо място здраве и много късмет. Защото един мой приятел казваше, късмет, защото всички на Титаник са били здрави, но не са имали късмет. Не трябва да се смея, но това ми хареса. Добре, а къде ще бъдеш на нова година? Издай ни малко. Или не искаш... С любими хора, къде ще съм? С любими хора. То локацията тогава няма никакво значение. Пожелаваме ти да се насладиш и на тази вечер, и на новата година, и на всичко, което ти предстои през 2019, защото знаеш колко те обичаме. И аз ви пожелавам на вас толкова здраве, толкова щастие, толкова късмет, че чак да не можеш да повярваш, че истина. Сме заринати от късмет. Обичам ви. Иван Ерменков, разбира се, топ фотографа е тук до мен. Първо да започнем, че прическата ти е много тематична за партито тази вечер. Как се чувстваш? Благодаря ти. Перфектно се чувствам аз. Вие как се чувствате? И аз се чувствам перфектно. Я ми кажи сега, ти не спря да пътуваш, не спря да работиш. Каква ти е равносметката за годината? Равносметката ми е, че си пренасочим бизнеса към чужбини и лека по лека си изнасям от България. Същевременно се радвам да го чуя, но си малко тъжно. Това означава ли, че тъжен? Така приключваш? Не, може просто също да не съм вкарал нито една водка и за това. Не. Аз се чудя дали да съм тъжна или щастлива, но предполагам, че продължаваш тук да работиш, да снимаш. Да, за сега продължавам. В следващите една, две, три години със сигурност съм си тук и същевременно ще пътувам. Какво искаш да ти се случи през следващата година? Каквото бих пожелал на всички. Здраве, щастие, късмет, пари, разбира се. И това е, няма какво друго си пожелание. Много хубави пожелания, сега ти предлагам да влезем и да се забавляваме, защото все пак Christmas Fashion Party, организиран от най-добрите. Водка парти, бейби. Събрали сме се талантливи, красиви, разбира се, се казваме Злати, Русата и Чердата, ти как си, ми кажи? Супер, чувствам се страхотно в компанията на Cold Fashion, както винаги. Виждаме те в ново амплуа, от кога започна да се занимаваш с музика? В принцип се обучавам от година и нещо, но страстта към музиката ми е може би повече от 12-13 години. Да очакваме ли още съвместни проекти с Cold Fashion TV, тъй като ти си част от семейството? Ами трябва да кажеш, смисъл, аз не знам. Разбира се, тази вечер какво си ни приготвила? Ами тази вечер съм ви подготвила, може би една идея малко по-лекси от това, което аз по принцип пускам и харесвам, но надявам се наистина да ви допадне и съм сигурна, че ще забавляваме заедно тази вечер. Аз вече започвам да се забавлявам, танците продължават, успех тази вечер и приятни коледни празници. Аз съм тук сред вас. I don't care, cause I've never been so
Нели, за да ти благодарим за възможността, която ни даваш. И от тук нататък 2019 ще бъде изпълнена с още много уникални фешън събития. И аз ви благодаря, че сте толкова страхотни момичета. Обичам ви! И ние те обичаме, Ели. Давам ти думата. Как. Много благодаря, Злати. Няма как да не си пожелаем много хубави неща за нова година и разбира се да кажем на всички хора да гледат Code Fashion, нали? Точно така. Ние обичаме Code Fashion. We love Code Fashion TV!